празничният календар на Българската православна църква, 6 декември, е отбелязан като ден, в който се тачат паметта и делото на свети Николай, архиепископ Мирликийски чудотворец. В същия ден всяко българско домакинство чества Николден със специално приготвено ястие, наричано рибник. Свети Николай, Мирликийски чудотворец, бил източно-римски духовник, епископ на град Мир в областта Ликия. Роден е през втората половина на трети век. Семейството му било знатно и богато. В тайнството на православието го въвел неговия чичо, който бил епископ на град Патра. При живе Николай бил известен като противник на езичеството и арианството. За разлика от повечето светци, той умрял в почет и признание на преклонна възраст. След смъртта си е почитан като светец и покровител на моряците и търговците. В жестокото за християните време при императорите Диоклециан и Галерий, свети Николай бил епископ в град Мир. Много мъчения и смърт видели очите му. На Възкресение Христово в Никодимия в храма били изгорели 20 000 души. Мнозина били хвърлени в затворите. Затворен бил и епископ Николай. Спасително се оказало времето на Константин Велики, който не само прекратил гоненията, но и сам приел християнството. През 325 година бил свикан първият Вселенски събор в Никея. Присъствали всичките тогавашни 318 епископи. Огромна заслуга за разбирателството, постигнато след дълги дискусии на този събор, имал епископ Свети Николай. Всичките му дела до края на живота му през 342 година имали цел да умиротворяват, да закрилят, да дават изцеление. Постигал го с чудна лекота, затова хората го наричали чудотворец. Погребали го в катедралата на град Мир и сред вярващия народ се носела молвата за благовонното миро, което оросявало мощите му и от което всеки можел да получи изцеление. Днес мощите се пазят в град Бари, Италия. На свети Николай се свързват няколко предания. Едно от най-популярните разказва как светецът спасил един обеднял човек и трите му дъщери. На четири пъти светецът подхвърлял тайно в дома на разорения и отчаян човек кесии с жълтици. Смята се, че от тогава почитат свети Николай като закрилник на имота и парите. Друга легенда, още по-разпространена, разказва как веднъж при разярила се в морето буря, един моряк паднал от върха на корабната мачта и всички помислили, че е умрял. Свети Николай възкресил моряка и с молитва успокоил морето. От тогава е останала славата му на повелител на морските бури и закрилник на моряците. В град Мир светецо се прослави като свещенодеец, защото преподобне, като изпълни Христовото Евангелие, положи душата си за твоите люде и спаси от смърт невинните. Заради това се освети като велик тайник на Божията благодат. Здравейте, уважаеми зрители! Свети Никола е един от най-тачените и обичани светци в цяла България.
Паметта на Свети Николай честваме два пъти през годината. На 6 декември, зимния Николден, когато светецът се представил на Господа, и на 9 май, летния Николден, денят на пренасене на светите му мощи от град Мир в италианския град Бари. Всеки четвъртък през годината също е посветен на неговата памет. Останете да сме живи, да сме здрави и в следващите минути, защото имаме да ви разкажем още много неща за Свети Никола и зимния Николден. Преминаваме към народната част на предаването. Шести декември, Николден, е сред най-обичаните от всички нас народни и църковни празници. Денят се празнува във всяко българско семейство, без значение дали в него има или няма именник. Много често Свети Никола е избиран за покровител на дома и в негова чест се слага специална трапеза. Все още битува традицията на Николден задължително да се готви риба. Ще разгледаме празничната трапеза по-подробно, но след ето това народно хоро. Нека да помислим първо за хубавото празнично настроение, а после ще наредим и трапезата. Сега следва и моят разказ за обредната николденска трапеза. Най-напред ще изясним какво трябва да включва тя. Първото и най-важното, което задължително трябва да има на николденската трапеза, това е така наречения рибник. Приготвят се и специални николденски хлябове. Освен тях, на софрата се редят и варена царевица, жито, постни зърни, чушки, боб. Народната традиция повелява обредният рибник и хлябовете да се осветят в църква или в къщи, а късове от тях да се раздадат на съседите. Останалата, по-голяма част от рибника и хлябовете обаче, задължително се изяждат от семейството и техните близки.
Трапезата на Николден не се вдига през целия ден и е на разположение на гостите. Свети Никол е покровител не само на тези, които са кръстени на името му, той е личен и семейен покровител, на който се урежда семейно родов празник, наричан служба, молитва, черква. На този празник се канят роднини, кумове и съседи и се освещава голяма трапеза, която завършва с песни и веселба. Като още сме на тема трапезата на 6 декември, сега ще ангажирам вниманието ви с информация за традициите, свързани с Николденския рибник. Костите на шарана не се изхвърлят, а се изгарят, закопават в земята или се пускат в реката. Вярва се, че така ще се опази или умножи плодородието и семейното благополучие. Коста от темето на шарана, която е във формата на кръст и се нарича кръхче, някога възрастните жени пришивали на калпаците на децата, за да ги пази от зли сили и уроки. Има какво да почерпим от дълголетния опит на нашите предци. Вярата в добрите бъднини никога не е излишна. Thank you.
сме във времето на рубриката Народна загадка. Първата ми задача в нея е да ви припомня старата ноемврийска загадка. Малка Коледа, къде на вечеря, вечерня неядка. За кой голям зимен празник се отнасят тези наименования? След припомнянето на ноемврийската загадка, трябва да уточня, че времето за отговори изтече в края на ноември. И сега е време аз да съобщя верният отговор. Верният отговор е Бъдни вечер. Бъдни вечер се празнува на 24 декември и в някои райони денят е наричан Суха Коледа, Крачун, Малка Коледа, Детешка Коледа, Мали Божич, Наядка. Това е отговора. Сега, следва да преминем към жребия. От всички отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD-диска с народни песни и танци да бъде за... Марин Влайков от град Търговище, честито на Марин. Сега, моля за повишено внимание, защото следва новият въпрос. Ето го и него. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала... А. Бог помага, ала никой не забелязва. Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва. И В. Бог помага, ала какво от това? Отговорите ви на загадката за месец декември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи и да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването dzdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на декември. Декемврийската загадка, отново се връщаме на темата за Николден. Време е в рамките на рубриката Повод да почерпят да честитим имения ден на всички именици на 6 декември. Това са Никола, Николай, Николина, Николета, Колю. Хайде да ви е честито името и знайте, че Николай означава побеждаващ. Честит празник и на всички рибари и моряци. На 6 декември празнуват и банкерите. Хубав празник на всички! Ходила дойна за вода.
Чухме и видяхме финалната песен за днес. Следващото издание на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 20 декември, когато ще празнуваме друг голям празник – Игнажден. Или, иначе казано, да се готвят игнатовците. От мен и моите колеги, сега довиждане, до среща точно след 2 седмици. Thank you.